Общинските съветници в Благоевград гласуваха своите месечни възнаграждения на третата си сесия от новият мандат. Те приеха заплатите да бъдат в размер на 575 лева. Отхвърлено бе предложението на част от общинските съветници заплатите да бъдат 10 стотинки месечно. Възнаграждението на парламентаристите ще бъде 25% от заплатата на председателят на общинският съвет. Клетва днес положи и общинският съветник Васил Миладинов, който застава на мястото на отказалия се от поста Иван Маджиров.